И давам думата на Ива Зарева, която е менеджер бизнес продажби Benefit System България. Благодаря ви. Здравейте на всички. След червените и жълтите картони, аз мисля да дадем зелен картон на спорта, защото спорта и здравето винаги са вървяли ръка за ръка. На днешната конференция си поговорихме много за здраве, безопасни условия на труд, безопасна екипировка, всичко, което е необходимо за това да запазим нашите служители здрави, за да можем да даваме най-добрата продукция, която искаме да предоставим. И съответно печалбите на компанията да растат заедно с нашите служители. Всички работодатели искаме да имаме здрави, мотивирани и продуктивни служители. Спортът е един от инструментите, чрез които ние можем да постигнем това. Сега ще ви покажа една едно проучване на Евростат, в което аз преди години бях така доста учудена от статистиката, колко активни сме всъщност ние българите. Тук можем да видим, че всъщност според проучването на Евростат, повече от половината българи не участват в никакви спортни активности. Голяма част от останалите го правят много рядко. Едва 9% постигат препоръчителната норма за спорт от общо 2 часа и половина на седмица. Страната ни се нарежда на предпоследно място в Европейския съюз по показател физическа активност. Веднага след Румъния, където спортуващите са едва 7,5%. Защо всъщност ние трябва да сме активни? Не само като работещи, не само като хора. Защо всъщност ние трябва да бъдем такива? Защо за работодателите, на работодателите са им необходими хора, които да са физически активни и здрави? Защото за нас, вярвам и за вас, спортът е здраве. Тук може да видите последствия от недостатъчната или напълно липсващата физическа активност. Понижената продуктивност на работното място, зачестените случаи на професионално прегряване, за което ще чуем и малко по-късно, по-подробно, занижените нива на концентрация, продължителните отсъствия по болест, това са последствия, които ни достигат при една недостатъчна или изцяло липсваща физическа активност. Ползите, вярвам, всеки един от нас знае, но те повишават мотивацията. Повишават мотивацията на служителите, защото всеки един от нас успява чисто професионално да постигне по-добри резултати, когато се чувства добре. Подобрява здравословното състояние. Физическата активност подобрява нашето здравословно състояние и тонус, дори и с много леки, приятни упражнения. Също така се понижава риска от хронични заболявания. Много голяма част от нас работят за бюро, в офис. Модерните технологии, бързите превозни средства, всичко ни остави в един такъв не толкова физически активен спорт. Да, в София, примерно, забравихме за колелетата. Може би за това, че нямаме имаме малко велолей. Но превозването до офиса и дома остава отново с градски транспорт или мобилно средство. От 2015 насам има така практики, за които бих искала да ви разкажа, които промениха, вярвам, в позитивна насока тази мрачна статистика, която ви показах в началото на нашата презентация. До 2015 година повечето работодатели
са насърчавали своите служители да спортуват, като им предлагат да посещават спортен обект, с който те са в партньорство, или пък са подсигурявали спортен център в самата компания, дали в самият завод, дали в близост до завода, по някакъв начин са организирали спорта или пък партньорство с спорта. От 2015 насам се появиха едни, така да кажем, малко по-интересни, по-приятни практики за служителите. Първото, което ще появи след 2015, са карти за спорт. Карти за спорт, чрез които всеки има възможност да предостави на своите служители възможност за спортуване в най-различни спортни центрове и активности. Появиха се дни на здравето. Ние казваме дни на здравето, тъй като това са събития, дни, време, час, дори в които компаниите по различен начин предоставят една така интересна, дали лекция, дали спортна активност вътре в самата компания, дали вътре или в навън на открито. И съответно най-различни вътрешни инициативи, чрез които всеки по един така закачлив начин показва на своите служители, че те са ценни, че искат да покажат на служителите, че са важни за тях. Ще ви разкажа малко по-подробно за картите за спорт. Картите за спорт в България, чрез тях всеки служител на дадена компания има възможност да спортува в огромно разнообразие спортни центрове на територията на цялата страна. Съответно да избира своята активност, да избира това какво би искал да прави. Като може да избере клуба, който е близо до дома му, може да избере клуба, който е близо до работното му място. Може, пътувайки при своите роднини, да не пропуска спорт, да продължи да спортува. Също така, той има възможността да пробва най-различни видове активности. Да отиде на плуване, да отиде на танци, да отиде на склош. Може да избира огромна палитра от възможности. Да пробва различни възможности с тази възможност, която е, да го наречем, нефинансов стимул за нашите служители. По този начин се повишава ангажираността на служителите. Увеличава се конкурентоспособността на работодателя. Много често попадаме на обяви в Jobs.bg, в които е описано какви допълнителни нефинансови стимули се дават на служителите, освен стандартните, работна заплата, годишен отпуск, стандартните въпроси, които на едно интервю за работа. Дори сме попадали, тъй като работим с много HR специалисти, в които дори са ни казвали, идват на интервю за работа и вече не ни питат за заплата, а ни питат какво допълнително вие ще ни дадете. Карти за спорт, допълнително здравно осигуряване, което е част от един пакет за здравословен начин на живот. Дните на здравето, много компании започнаха да организират събития вътре в самите компании, специално и само за своите служители. Антистрес сесии, гимнастики за гръб и стави в офиса, йога на смеха, лекции за шоколада и дегустации. Най-различни неща, които правят компаниите вътре в тях. И по този начин те показват на своите служители, че те са ценни и че искат да служителите им да се чувстват добре на работното място, да релаксират. Показват им упражнения как наистина да имат правилна стойка на работното място, да се пазят. Вътрешни инициативи. Попадахме на много компании, с които работим, в които тук сме сложили ден на усмивките, екипна закуска, дни без асансьор. Много интересни неща, които провокират хората да се движат, да се усмихват, да се чувстват щастливи на мястото, където работят, да се чувстват част от компанията.
дните на усмивки, дори в, така, в нашите офиси направихме така закачка с колегите. Миналия петък бе денят на усмивката. Поставихме така информационна брошурка на входа на, на сградата, в която казваше как се е появил денят на здраве, на денят на усмивката, да се усмихваме повече. Съответно, влизайки в, в офиса, имаше купа с усмивки. Купа с усмивки, която всеки един от служителите трябваше да се вземе по три усмивки и да прецени на кои три има свои колеги да предостави по една своя усмивка. Да, да отиде при колеги, при които дори и работата не ги свързва, да отиде да поговорят, да, се, да, да покажат това, че независимо от това, че се срещат в коридора, той е забелязал, че този човек е усмихнат. Екипна закуска, хора си приготвят вътре в екипите, си приготвят здравословна храна на екипните си срещи, носят хапа и самата екипна среща протича по един малко по-приятен начин от това да си говорим за, за работа. Ден без асансьор. В няколко компании сме го правили, в които дори залепихме на стъпалата калории и всяко стъпало показваше колко повече калории сме свалили това, че се качваме нагоре по, по самото стъпало, а не ползваме асансьора. Много-много вътрешни инициативи, които, за които мога да говоря много, но вярвам, че и вие правите много такива. Спортните придобивки в различни сектори. Спортните придобивки от 2015 насам наистина се прилагат в огромно разнообразие от сектори. Казват компании, не, спортните придобивки се дават само в IT сектора, аутсорсинга и BPO. Не, напротив, може да видите огромна палитра от сектори. Дори в вашите браншове има компании, които предоставят спорт и здравословен начин на живот. Тук виждате енергетиката, здравеопазването, образованието, съобщенията, телекомуникациите, производството, туризма. Това са много сектори, в които спортът е един добър стимул за и мотивация за служителите. Тук съм подготвила така една от едно проучване, кои са най-често исканите социални придобивки в Централна и Източна Европа. Спортът е на първо място, след което е частното здравеопазване, билетите за кино, билетите за театър, езиковите курсове. В България, може би все още спортът не е на първо място сред социалните придобивки, но вярвам, че съвсем скоро той ще така заеме челни позиции. Ще ви разкажа и за добри практики по света. Извън България има много държави, в които има социален фонд, социален фонд, чрез който държавата провокира това работодателите да предоставят спорт и физическа активност на своите служители. В Полша има такъв социален фонд, който задължава работодателите да харчат определена сума от печалбата си за здраве и превенция, т.е. или за спорт, или за допълнително здравно осигуряване. В Словакия пък има самите карти за спорт, самите спортни активности са данъчно облекчени. Тук в България имаме и други социални придобивки, които търпят данъчно облекчение. На България съм сложила една въпросителна, тъй като към момента в България няма данъчни облекчения, няма и такъв допълнителен фонд, който да подпомага и да насърчава работодателите. Но пък има много работодатели, които го правят и въпреки това, че няма. И аз вярвам, че заедно с вас като работодатели и ние като компания ще можем да намерим път към това да имаме такъв фонд или пък данъчни облекчения върху социалните придобивки.
тук ще ви пусна едно клипче от едно събитие, което се проведе в Южния парк с наша подкрепа. И искам да обърнете внимание на това момиче, което, въпреки че дига, вярвайте ми, много тежка дума, и в същото време тя се усмихва. С това аз искам да ви покажа, че наистина не всичко е фитнес, не всичко е тежък труд. Има активности, които могат хората да преоткрият и да се чувстват добре. Дали ще йога, дали ще танци, дали ще в някой спа център. Хората могат да намерят своето място и спорт. Това момиче със сигурност му е тежко, но се усмихва. Защото ние вярваме, че щастливите служители са продуктивни служители. Благодаря ви много за вниманието.